Мой гост е Иван Бакалов, главният редактор на Електронен вестник, който прочита това, как да го наречем, открито писмо на 100 български интелектуалци да има правителство. Това, което всъщност иска и Бойко Борисов и има оферта към Възраждане. Да чуем пак Борисов. Добре дошли са. С Възраждане също ще говорим много сериозно. Защото ако гледате резултата на Възраждане с 102 000, мисля, че е нагоре, и огромен брой висшисти вече гласуват там. Така че никой няма право нито да ги подценява, нито да омаловажава успеха им, а точно обратното. Много висшисти. Съгласен съм, че не трябва да ги подценяваме. Това съм съгласен и че наистина нагоре. Обаче, нека да го чуем Костадинов, защото да видим на кого предлага всъщност Борисов. Това е важно. Това са предсмъртни стонове и писъци. Това е агонията на един отиващ си агонизиращ американски режим. Ще го размажем и ще го доунищожим. И това нещо наближава със страшна сила. Това нещо, размазването, приближава със страшна сила. Размазването на Америка. Значи, не мислиш тази да се занимава с Възраждане, обаче това са едни 300 000 гласа и колко бяха. Толкова взема Волен Сидеров 2009 година. 395 000. Това са протестиращи, протестно гласуващи българи. Не са само луди и лумпени, както някои ги представят. Има хора, които гласуват на пук и викат тия другите, нали, не ги... Така че тук си има 1%, но какво може да се види от тия избори? Имаше партия Русофили, БКП-та, там с Волен имаше партия, която се казва Вън от НАТО и ЕС. Значи, те не са доволни и от Костадинов, искат, нали, още по-радикално. Всички те се събират 15% на изборите. Плюс Възраждане. Тоест, с Възраждане? Да. Тоест, значи няма да се състои скоро нашето bull exit, както го сънуват някои. Ще направим един референдум и ще, да, и така ще стане. Нали. Те се изнесоха 2 милиона на запад, нали, в българи, и изведнъж ще желаят да имаме визи и да тук и проблеми, не знам какво. Но това е дълга друга приказка bull exit. Става дума, че за сега няма никакъв шанс за това. Защото ние имаме... Я вижте един типичен представител на Възраждане, който нали, е за Съветския съюз. Имаме един пост. Ето го, вижте го. Брат до брата, гроб до гроба, Съветски съюз. И същия, вижте го какъв е бабаит, изпращам синето за Испания. Бог с теб, тате. Да. Нали, ето това е. Не го изпраща за... Екатеринбург. За Ростов на Дон, примерно. Значи тая тема може да дълбаем до утре. Хората ги вълнуваш, има ли правителство и защо няма да има, или защо ще е такова. Почваме от математическите сборове, аритметическите по-скоро. Двете големи партии, коалиции могат да направят правителство непоклатимо. Затова плачат и тия 100 интелектуалци. Сред тях има свестни хора, има откровени гербаджи, техни депутати, бивши и така нататък, които просто искат да осигурят патерица на Борисов да продължи както четвърти мандат да прави това, което е правил преди. Няма никакво съмнение в това. И той си има фенове, има си хора на хранилка, които са били, естествено ще пишат. Това ми прилича толкова ретро, ми мирише на мухъл, събираме подписи на интелектуалци, като... Както и да е. Но, продължаваме промяната, каза ясно. Няма да участваме в правителството на Борисов, нито ще го подкрепим. Партията им се казва Продължаваме промяната. Тя не може да направи съюз с Борисов или коалиция и да се казва промяната. Каква промяна ще е? Те си обезмислят името. То става абсурд. Така. Значи, въпросът е категорично заявен от тях. Утре ще чуем другите. Нали, какво ще кажат. Друг вариант какъв има? Защо трябва да стоварват отговорността? Как така прави без правителство държавата? Ами видя се, че може и 2 години без правителство почти.
Нали, има служебно, назначава го президент и той все пак се съобразява, назначава някакви компетентни хора, макар че има някои пропуски, като финансовата министърка и като този енергетиката. Капитан Катамаран. Капитан Катамаран, така. Но все пак, когато тръгнат 3-4 партии да правят правителство, стават такива компромиси, че е по-лошо, отколкото да ги назначи един човек. Сега, ние говорим, сега някой Радев не го харесва така, ама Плевнелиев два пъти назначи служебен кабинет. И той назначи един премиер, комедиант, близнашки. Така, така. Така. Понеже някой искат да махат от Конституцията служебното правителство. Значи, ако нямаше служебно правителство, продължава старото. Това означава 21 април, юли избори, есента пак избори, ноември. През цялото това време ще бъде Борисов премиер. И когато ноември избраха не, другото... Ще да бъде правителство на Кирил Петков. Не, на Кирил Петков от ноември нататък, когато го сформираха. Да, да, до сега, до този момент ще бъде. Така че това е ем сърби, ем боли. Не мога да каже човек да отсече така трябва да направим, така трябва да направим. Така или иначе, радостното е, Белгия седя една година без правителство. Нали? Не умряха. Обаче всички казват, там има демокрация, има стабилна местна власт, няма олигархия. И у нас полека-лека почва да се разбира, че може без Бойко Борисов, може без редовно правителство. Не е толкова страшно. Айде да не плашим хората. Но, понеже става дума аритметика, ето е хартиената коалиция. Борисов и ГЕРБ, ДПС и БСП вече играли заедно няколко пъти в предишния парламент, имат стабилно мнозинство, 9-10 души над 120. Могат да си направят правителство и управляват 4 години. Реално могат, това е стабилно мнозинство. Те обаче не отговарят на въпроса защо не го искаме, защо не го правим. Това, БСП има същите резерви, каквито имат продължаваме промяната и демократична България. И въобще, който се хване с Борисов, нали, какво стана с ВМРО? Изчезна. То даже не участва на тия избори, защото на миналите за 20 000 гласа. ВМРО, коалиционен партньор и така нататък. Същите там гласове националистически събираха тези на ФСБ, които сега Възраждане събира. Добре. Какви са пък смущенията на ГЕРБ да прави с БСП? С ДПС е ясно. Нали? Те са си подземна коалиция, така да го кажем. БСП били проруски и сега БСП не е, за разлика от Костадинов, не иска да излизаме от ЕС. Не иска да излизаме от НАТО. Има възражение, не ще да даваме оръжие на Украина. За еврото, кой искаш от... Не, те не искат отсрочка. Те, както и да е, имат си там някакви неща, за които тия въпросни тук от тях някои има такива истерици, антикомунисти, дето комунистите идат, нали? И трябва да... Не може да се прави с БСП. Коалиция трябва, нали, тия да пристанат на Борисов. И ми ще гледаме какво ще стане. Както Шопакът го питали, ти за какво живееш, бе? Па да видим какво ще стане. Това е най-сериозното основание да живееш, да видиш какво ще стане. Тоест, вие казвате, че нищо не може да прогнозирате. Защото утре... Не, може. Аз казах, че ти ако си направят тази коалиция, тя е толкова стабилна, че може да кара 4 години. Разбира се, ще има протести, ще има местни избори, на които ГЕРБ ще загуби половината общини, нали, вероятно. Защото това ли е това мажоритарен избор с два тура. Да, не, ама това ли е залога? И на втори тур, тук вече не играят партии на тия местни избори. В какъв смисъл? Тук някъде ще издигне БСП, друга да е ДПС, друга да ще издигне промяната, друга е демократия. И винаги навсякъде ще има втори тур. На много малко места ГЕРБ ще успее да мине на първи тур техен кмет. На този втори тур, какво ще приказват партиите на своите избиратели
няма значение. Просто хората сами ще си се обединят да гласуват срещу противника на ГЕРБ. И по тая система те ще загубят много от местните избори. Кой? ГЕРБ или... ГЕРБ. Те сега България синя, видя се. Помните ли, на времето имаше една Клара Маринова, така показваше червената карта, как почервеняла цяла България. И те сега показват тъмносината карта на ГЕРБ. Ама тогава на тази червената карта на Клара Маринова, София, Пловдив и Варна бяха сини. Така. Същото става в момента. На тъмносината карта на България... На ГЕРБ. На ГЕРБ, нали? София просветва с друг цвят, големите градове... Пловдив и Русия. Ай така тръгва. Тръгва от там. И просто неизбежно върви на разпад там. Искам непременно, тъй като стана въпрос, че няма да коментирате особено много Костадинов. Вижте обаче, защото сега нали, има, правят се най-различни анализи, вижте какво време има той в националните медии. Защото се говори, че ето го, вижте го. Това е неговото присъствие в БНТ, BTV и Нова от платформата Лъжиш ли, което апропо доказа, че ГЕРБ, СРДС и Възраждане най-много лъжат. Но... Като гледам тази справка, Стефан Янев на второ място. Това, това случайно ли е? Ама, както и връщането, явно... връщането, ние говорихме в понеделник с Веслава Танчева, както Стефан Янев го вкараха в парламента, така сега вкараха Слави Трифонов. С... Ще направим анализ на данните, къде се... За Янев имаше такива, къде е имал някакви необичайно много гласове. 30-40% гласували за Янев на места. Сега на тия избори ще направим пак справка за Има такъв народ и за Янев, да видим кой как им е помагал, в кои райони. То се вижда по секционни протоколи. Въпросът е какво става с медиите, защото аз цитирах един пост на Даниела Цонева, че не може да се... Борисов и този модел на миналите 12 години не може да бъде разрушен, ако не бъде разрушено неговото влияние върху големите телевизии. Кошлуков е циментиран. Не, циментира го Радев, като нали, все можеше да проведе конкурс и да избере директор. Те не избраха. Къде е случайно, къде е нарочно и оставиха Кошлуков. Той ще изкара два мандата, както е тръгнал. Въпрос е, че самите медии не са критични към Борисов. Той сипеше лъжи, колкото и Костадинов лъже. Този лъже още по-нагло. Борисов. И никаква съпротива. Просто някои съвсем явни неща, като ги ръси така, и насреща държачи на микрофони. Няма... Големия проблем е, няма, че и в... Няма възражение. Големия проблем е, че и в студията към представителите на ГЕРБ има такова мълчание. Защото така беше... Естествено, те така са го нагласили. Това да бъдат само като предизборни студии на ГЕРБ. Думата на Иван Бакалов, думата на Иван Иванов. Това е. Да. Вие какво ще кажете по въпроса? Онзи какво. Каква е прогнозата ви? Валентина Василева каза, че не е нейна работа да прави прогноза, но... Работата отива на тая коалиция хартиена, както я наричат. И няма да мога изкара с 4 години. След местните избори някъде ще падне. Колко време с това не знам, но сбора е стабилно мнозинство. ГЕРБ, ДПС и БСП. Сега има спънка и тука. Ако БСП партийно решат, защото тя каза Корнелия Нинова, че партията ще решава там техния национален съвет ли какво беше, ще тя да решава как да процедират, да влизат ли в правителство, да подкрепят ли. Ако не стане, ще направят. Каквото е, ще правителство ще направят. Ще измислят някакво без политически фигури, ще го гласуват пак тия същите. Да не се цапат така, ако може някой друг въглените. Да... Някой професор, изгладен такъв.
И какво и това ще продължи до... След местните избори нещата ще се променят. И може да очакваме след местните избори още едни парламентарни. Тоест, варианта... не много веднага, зависи от резултатите. Ако се загуби драстично ГЕРБ на много места, е възможно да има и по-скоро парламентарни избори. Ако не загуби много, ще се продължи. Ще се продължи с това правителство на хартия, на коалиция. Което, нали... Ние сега едно гледаме на Боб да. Тук и и политиците не знаят какво ще стане точно. Да. Така че... Може само да видим. Това е възможно. Как е казал Шопа? И да видим какво ще стане.